Ники, айде да ставаме за училище. Добре. Така, ученици, днеска ще имате контролно по математика. Сега ще ви раздам листовете и ще обясня всичко. Обясних ви всичко, приятна работа! Благодаря. Госпожо? Какво има, Влади? А защо в контролното ни има само 9 задачи, а не 12 и 3 или 13? Еми, не знам, може би директора е забравил да сложи 12, 13, 14 задачи, просто се объркал. Окей. 2000 years later. Така, ученици, сега ще ви кажа оценките ви от контролното. Сега да видим. Първия ми е донесъл контролното Влади. Сега. Влади, ти имаш 6. Сега, Ники има 6. А Гошко има 5, а Пингвинчо има 3 на контролното си, а Ташо има, само да не казвам, че оценката ти е много лоша, Тошо. Имаш 3. Мишо, имаш 4. Миро, ти имаш 6. И Мирослав, пак Мирослав, 2 Мирослав и той има 5. А странно ти е името, но се казваш Робот. Робот, ти имаш 2. А сега се изведете българския. Ама добре, бе, деца! Сега ще кажа Пингвин и Мирослав, не този, където има 6, а той където е с 5, и Робота, който има 2. Защо няма тетрадките по български? Извинявам се, госпожо, забравих ги. Да, забравих ги. Добре, вие вече сте умни деца. Защо нямате по български? Отговорът е, че сте си ги забравили. Кой ви подрежда райницата? Майка ми Мирослава ми подрежда раницата, а на мен майка ми Роботка ми подрежда раницата. Сега ще имате 2 и червена точка заради това. Добре, нека да почваме по български. Записвате си по работа в клас и пишете самостоятелно, защото вие вече сте пораснали и знаете всичко, което да напишете. Не забравяйте с камбанката. Госпожо, готови сме. Да, и аз съм готов. Да, и аз също. Да, аз също. Да, и аз също. Просто всички сме готови. Добре, като сте готови, дайте ми тетрадките по работа в клас. Добре,
всички са в шестици, но освен робота има двойка, защото той не е умен и той не е решил цялата тетрадка в лятната ваканция. Браво, ще си останеш нуб. Сега тези, които са наказани да излизат, например, Робот и Мирослав и Пингвинчо, веднага на момента! Напуснете класната стая, така да му се не види на всички шибаняци. Вие сте в междучасие, правете каквото искате. Братко, какво искаш, Влади? Да гледаме на телефона някакво смешно клипче. Добре, айде да пускаме телефона. Така, ученици, пригответе си тетрадките по математика. Започвайте самостоятелно. Госпожо, готов съм. Дай да погледна. Правилно. Тук си изпуснала една задача. Правилно. Допиши си. Правилно. Така, ученици, всички сте се справили сега. Влади има шестица, Ники има шестица, Гошко има шестица. Ташо, ти ли се казваше така? И ти имаш шестица. И Мишо, ти имаш пак шестица. И Миро има шестица. А другия Миро няма шестица, има двойка. И Пингвинчо няма шестица, има двойка. И робота няма шестица, а има двойка, защото те не са работили по математика и те имат изгонване за една точка. Даже ще им дам сега 10, защото не са си написали по математика. Сега ще дойде един американец, който ще ви разкаже за синият кит. Ето го, сега почвайте да разказвате. Females give birth to a single calf, which they carry in their womb for 11 months. It is born in midwinter and lives with its mother in the warm equatorial waters. In the summer, the mother and calf swim too. Whales communicate using ultrasound, known as echolocation. They also use it to find food. They emit ultrasound that bounces off prey and returns to the whale as an echo. So. Госпожо, аз не знаех за синия кит, защото този американец говорил на английски, а аз не знам. Имат си учил, Тошко, така да е, Георги, ще получиш двойка. То вече се казва двойка ли? Георги, Добре, клас, сега последния ни час имаме физическо и отиваме на обяди и после ще работиме по занималния и родителите ще ви вземат. Подреждайте се за физическо. Сега, деца, ще играете на народна топка, така че се разделете на групи. Аз няма ще сме много и ще победим Мишо. Почваме след 3, 2, 1. Мишо е изгорял, той излиза. Когато оцеля... ще оцеля Ники. Така,
ученици, аз просто се обърках. Последният ни час е четене и изведете си по четене. Дочетете. Отворете на 62 страница и прочети лошата дума Влади. Ти си първият. Прочети ми. Добре, ще прочета. Лошата дума. Сприятелили се мечката и човекът. Почнали често да се срещат. Една вечер дърварят замръкнал в гората. Няма отде да спи. Влязъл в мечата дупка. Мечката го е нагостила. На другата сутрин дърварят си тръгнал. Мечката го оцелунала и рекла: прощавай, побрати ме, че не можах да те нагостя както трябва. Не се ядосвай, Мецано, отговорил дърварят. Много добре прекарах, само едно не ти харесвам. Миришеш на лошо. Домачинало на мечката е рекла му: вземи брадвата и ме удари под главата. Дърварят вдигнал брадвата и я ударил полека. По-силно, по-силно, рекла мечката. Дърварят я ударил по-силно, потекла кръв. Ала мечката нищо не е казала. Минали се години. Веднъж дърварят пак попаднал в мечата дупка. Мечката го посрещнала и пак го е нагостила. На тръгване дърварят рекал: какво стана, Мецо, с раната? Коя рана? Попитала мечката. Дето те ударих по главата. Тя ме преболя, зарасна и съвсем я забравих. Ала та дума, дето ми тогава ми рече, никога няма да я забравя. Българска народна приказка. Браво, бе, Влади, ти си много чудесен по четенето. Браво на теб. Сега Георги ще чете. Добре, сприятелили се мечката и човекът. Влади, как госпожата може да се сети такава грешка за читанката? Не знам, госпожата се объркала, така е. Ала тая дума, дето ми рече, никога няма да я забравя. Българска народна така да е приказка. Добре, строявайте се за обяд. Мале, аз толкова много се наях. Направо съм 1 милиард килограма. Така, ученици, сега си изведете тетрадките по занималния. Така, ученици, запишете си текста лошата дума от четанката. Приятна работа! Госпожа, написах лошата дума. Добре, Влади, ти си почини, докато другите пишат. Ама Ники е готов. Добре, вие си почивайте. Тя спрете за малко да пишете. Георги, ти защо си без тетрадката по занималния? Забравих да си я донеса. Така ли? Излизе от класната стая, напусни часът.